Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Илана Левиева Сойер. Нарастващо влияние на Китай в страните от Западните Балкани е темата на нашия коментар днес. Ще видите и тревожни кадри от хуманитарна криза, която заплашва живота на хиляди бежанци в Босна. Най-напред обаче поглед към Съединените щати, където ще бъде направен втори опит да се задейства 25-та поправка от Конституцията. В Конгреса ще бъде гласувана резолюция, която да прикани вицепрезидентът Майк Пенс да започне процедура за принудително отстраняване от власт на президента Доналд Тръмп. Ако тя не получи одобрение, за утре е планирано гласуването на импичмент на държавния глава с мотив подстрекателство към метеж. Още за ситуацията във Вашингтон и притесненията на ФБР за сигурността преди инаугурацията на Джо Байден от Теодора Гатева. Извънредно положение във Вашингтон до 24 януари. Решението беше одобрено от президента Доналд Тръмп. Това означава, че Министерството на вътрешните работи ще може да се намеси, за да предотврати заплаха от катастрофа. В столицата ще бъдат разположени над 15 000 воени от Националната гвардия. Мерките за сигурност не само във Вашингтон, през следващите дни ще бъдат драконовски. По данни на ФБР се готвят мащабни протести и преди деня на клетвата и в деня на церемонията. Очакванията са обект на атаки да бъдат съдебни зали, административни издания, сградите на местните правителства. Във всички 50 щата заплахите се приемат сериозно. Охраната на капитолиите в Калифорния и Тексас вече е подсилена. Кои са ключовите дни? Днес очаква се долната камера да даде зелена светлина на резолюцията, която разрешава на Майк Пенс да задейства 25-та поправка. По всичко обаче личи, че той няма да се възползва от това свое право. Пенс е разговарял с Тръмп за първи път след штурма на сградата на Конгреса. Диалогът е бил ползотворен, лаконичен и са от офиса му. Утре, когато се очаква да се гласува процедурата по отстраняване на власт на Доналд Тръмп за втори път в мандата му. И третият важен ден е 20 януари, денят на встъпването в длъжност на Джо Байден и Камала Харис. Не ме е страх да положа клетва навън. Да, получаваме информация, но мисля, че е изключително важно да се съсредоточим върху задържането на хората, участвали в размириците и застрашили човешки живот. И мисля, че това се споделя от мнозинството демократи и републиканци в Конгреса. Нагласите сред републиканците. Те искат Тръмп да понесе отговорност за действията си, но не и повторна процедура по импичмент. Трябва да се потърси сметка на президента за неговите действия. Импичмент обаче не е отговорът. В дългосрочен план целта е Тръмп да не може да взема никакви избираеми длъжности. Камерата на представителите, контролирана от демократите, би могла да одобри импичмент. Не е ясно обаче кога ще бъде задействан Сенатът. Появиха се хипотези, че това може да се случи след първите 100 дни от управлението на Джо Байден. За да мине процедурата и в горната камера, която вече също е под контрола на Демократическата партия, са необходими 2/3 от гласовете на 100 сенатора. А сред обикновените американци, освен опасения и очаквания, има и желание за край на политическата буря. Готова съм да видя какво ще се случи. След новините, както всички във Вашингтон, преглеждам Твитър непрекъснато. Готова съм обаче и да затворя тази глава и да продължим напред. Във връзка с COVID-епидемията, Австрия въвежда задължителна електронна регистрация преди влизане в страната на официалната страница на правителството. Мярката влиза в сила в петък. Вижте и другите новини от деня на кратко, подготвени от Ива Стойкова. Ваксината на AstraZeneca срещу COVID-19, която беше разработена заедно с Оксфордския университет, може да получи одобрение за използване в Европейския съюз на 29 януари. Това съобщиха днес от Европейската агенция по лекарствата. Производителите са внесли в агенцията в Амстердам искането си за оценка. До сега две ваксини имат зелена светлина за употреба в Евросъюза – на Pfizer и BioNTech и на Moderna. Ако ваксината на AstraZeneca получи условно одобрение от агенцията по лекарствата, тя ще трябва да получи и условно разрешение за разпространение на европейския пазар, което се издава от Европейската комисия. При предишните две ваксини, двете разрешения бяха издадени в един ден. Университетският студентски съвет в Словакия изпрати писмо на министър-председателя Игор Матович с искане да се откаже от магистърската си степен. Матович е получил предварително подготвен формуляр за тази цел, който премиерът само трябва да подпише. Скандалът с дипломата му избухна през лятото на миналата година, когато беше разкрито, че е получил магистърската си степен чрез плагиатство. Министър-председателят неколкократно обещаваше, че няма проблем да се откаже от степента, но така и не го направи.
този случай не е единствен в Словакия. Председателят на парламента, министърът на образованието и други представители на правителството също бяха заподозрени в плагиатство. Китайското бойно изкуство тайчи вече е част от нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО. Китайците се надяват, че древната философия, чието име в превод означава юмрукът на великия предел, ще се практикува от все повече хора. Първоначално тайчи се използвало на бойното поле. Постепенно обаче се превръща в фин баланс между овладяване на силата и вътрешен баланс. Подобрява както физическия тонус, така и психичното състояние. Подходящо е за всички възрасти. Често пъти се практикува на открито, развива гъвкавостта и баланса, помага за натрупване на мускулна маса, много добре повлиява върху костната система. И още за Китай. Стратегията на страната за икономическо и медийно присъствие на съседните за България Западни Балкани е тема на следващия ни разговор. Китай се насочва съвсем конкретно към определени стратегически отрасли, като енергетика, транспорт, инфраструктура, финанси, докато европейската перспектива на региона е все още по-далечна и неясна. За коментар поканихме политолога Владимир Шопов, който подготвя публикация по темата по поръчка на Европейския съвет за външна политика. Шопов, защо Китай толкова активно навлезе на Балканите последните години? Всъщност става дума за процес, който се осъществява през последните десетина години. Може би най-видим е той след глобалната криза през 2008 година, когато всъщност станахме свидетели на комбинация от фактори. Първият е, че Китай в този период така съвсем съзнателно и политически възприе една политика на отваряне, на излизане към света, така да се каже, или поне на техния език. В същото време така имаше съвсем съзнателно приета стратегия за икономическа експанзия, за интернационализация на дейностите, на компаниите и така нататък. И не на последно място, разбира се, геополитическата така безтегловност на региона на Западните Балкани доведе до една доста приемлива среда, тъй като, коментирали сме и друг път, Западните Балкани през последните години наистина все повече се превръщат в така един открит терен на геополитическа конкуренция и Китай е всъщност един от играчите вече в този процес. Понякога не е лесно да разберем процесите чрез някакъв конкретен пример, който е показателен. Да, затова искам да ви попитам за магистралата в Черна гора, която е най-известният, най-медийно известният, голям проект на Китай в нашия регион. Как върви той, защото усещането ми е, че той буксува? Да. Всъщност, наистина, това е, може би, най-така видимия проект, който събира в себе си в някакъв смисъл е фокус на, от една страна, възможностите, но и на рисковете от китайските инвестиции. И всъщност това е първия проблем, че много хора възприемат този проект като инвестиция. Всъщност става въпрос за заем. С други думи, това е заем на черногорската държава, която е взета от китайски банки. Иначе проектът сам по себе си наистина се забавя. Става въпрос за изграждането на 40 км от цялостната магистрала между Барн, Адриатика и Боляре в Сърбия. Но там има и други проблеми. Единият от тях е свързан с липсата на прозрачност и въобще на яснота относно точните финансови параметри на този проект. Една голяма част от деталите всъщност не са известни дори на черногорските депутати. Има също така правни проблеми в този договор, доколкото знаем. Конфликтите е предвидено да се решават по силата на китайска юрисдикция. Самия договор беше подписан вътре в самото китайско посолство в Подгорица. Има проблем с спазването на различни регулации. Китай внесе една голяма част от работната сила, която осъществява проекта. Има проблеми в околната, с спазването на стандартите в околната среда. И разбира се, най-същественият проблем е, че с този проект изключително много нарасна
самия дълг на Черна гора. На практика 80% от съотношението между дълг и брутен вътрешен продукт, вече 80%. Подгорица сега трябва да започне да изплаща този дълг. Страната е в изключително трудно финансово състояние и това наистина поставя страната в една изключително деликатна политическа ситуация, при която евентуалният фалит на страната може да се окаже, че зависи всъщност от решенията на Пекин. Така че наистина този проект сам по себе си показва както възможностите, така и рисковете, които... Казвате, че това е всъщност заем, не инвестиция. Това ли е механизма, по който китайските пари всъщност влизат на Балканите, или има и други начини? Да, има. Това е основният механизъм. Интересно е, че всъщност повечето от тези проекти се възприемат наистина като инвестиции от китайска страна. Те наистина са заеми. Има, разбира се, няколко държави, в които има и, така да се каже, инвестиции на зелено, макар че те са наистина много, не са много ограничени и те са ограничени в някои отрасли, които нямат особена икономическа перспектива. Говорим най-вече за енергетиката и особено за централи, в които се използват въглища. Такива проекти има в Босна, в Сърбия и те наистина са постоянно и все повече обект на критики както от местните граждански общества, така и все повече в интерес на истината от самите политици вътре в тези държави. На екрана в момента показваме пристанище Дурас, ако да. Се не лъжа. Искам да ви попитам защо всъщност е толкова голям интерес на Китай именно към пристанищата, и то пристанищата по Адриатика. Бяха направени опити за инвестиции и присъствие в няколко от тях. Всъщност това е част от китайската стратегия в по-общ план. Ако погледнете всички стратегически проекти на Китай в Азия, те са свързани до голяма степен с пристанища. И в Пакистан, и в Шри-Ланка. От тази гледна точка Западните Балкани не са изключение. Знаем за Пирея. Наистина през последното десетилетие имаше интерес и към Бар за Черна гора, за която споменахме, и в Хърватия. Истината е, че тук има няколко причини за този интерес. Разбира се, има стратегически, както споменах, но има и чисто икономически, тъй като това наистина са замислени като тези пристанища и достъпа до тях. Това всъщност трябва да е входната точка на китайския внос. Но до голяма степен, между другото, тези усилия на Китай бяха неуспешни през последните години, тъй като знаем, че много от тези държави постепенно се присъединиха или са в процес на присъединяване към НАТО. И разбира се, в момента, в който една страна стане член на НАТО, така цялата оптика на такъв тип политически решения се променя. Така че да, наистина Китай продължава да има интерес към присъствие и към влияние в тези стратегически части от Западните Балкани, но поне според мен ми се струва, че в едните няколко години тези възможности за тяхното навлизане там ще бъдат по-скоро ограничени. Какъв е медийният образ, който успя да се изгради Китай в тези държави? И как самото общество възприема китайските инвестиции? Знаем, че държавните медии в повечето от тези държави всъщност следват обикновено посоката, която държи правителството. Да. Така е. Всъщност, през последните години тепърва сме свидетели на нарастване на медийния интерес към Китай. Допреди няколко години информациите бяха доста спорадични, да кажем. Самите китайци, между другото, са леко раздвоени, според мен, в тяхното желание, доколко да бъде популяризирана и да бъде видима тяхната дейност, но в същото време те пък се опитват постепенно, така да се каже, да капитализират политически своето нарастващо влияние. Образът съвсем очаквано, който те се опитват да налагат, е на Китай като една възникваща глобална сила, икономически все по-силна, предоставяща все повече възможности за инвестиции, за търговия. Но на мен ми се струва, че това малко трудно през едните години ще може да бъде удържано като медиен образ на страната, защото, както вече споменах, има не просто по-голяма видимост към китайското присъствие, има все по-голяма и все по-нарастваща критичност към него.
Това всъщност исках да ви попитам. Има ли все пак медийни публикации в обратната посока, журналистически разследвания или други, които да показват проблемите? Има, те все още са малко, защото, както и вие споменахте, повечето правителства, особено в тези държави, наистина искат да представят тази дейност и тази, това икономическо партньорство с Китай като част от своята по-цялостна икономическа стратегия за развитие. Така че нали, наистина има една склонност да се представя по-скоро позитивната част от отношенията, но особено в държави като Босна, в Черна гора, а и в Сърбия, където между другото имаше доста протести по отношение на няколко инвестиции в Китай. Все по-често самото гражданско общество, а постепенно и журналистиката започва да бъде не просто да търси повече информация, да бъде малко по-критична. Така че и разбира се, важно е да се отбележи, че през последните няколко месеца Китай сякаш загуби инициативата в образа си да формира представата за себе си, защото виждаме едно изместване от фокуса върху икономическите възможности към един по-стар, бих казал, по-екзотичен образ на Китай като една отдалечена държава, една все пак по-странна, по-различна, по-непозната култура. И това от моя гледна точка е изместване, което не се харесва до голяма степен на Пекин. И от тази гледна точка ще бъде интересно да видим през идните няколко години дали те ще успеят да върнат фокуса върху икономическото партньорство и в каква степен, в крайна сметка, ще отговорят на все по-критичните гласове, които се чуват в много от тези държави. Бих казал доста основателно. Аз ви благодаря за вашия коментар, господин Шопов. Ще следим темата. Задава се нова хуманитарна криза на Балканите. Повече от две седмици съдбата на 1300 емигранти в Босна остава неясна, след като бежанският лагер Липа, в който бяха настанени, изгоря. Европейският съюз определи ситуацията като тревожна и неприемлива и призова властите в Сараево за незабавни действия. Биляна Бонева разказва още. Босна. Километри делят бежанците от заветната им цел – Европейския съюз. Наблизо е границата с Хърватия, но сега мечтите на 1300 мигранти са свързани с тяхното физическо оцеляване. На 23 декември лагер Липа, който обитаваха, изгоря. Изправени сме пред втора хуманитарна криза в района за последните две години. Босненските власти се опитаха да настанят мигрантите в бивша казарма в близък град. Но местните жители се вдигнаха на протест и не допуснаха бежанците да слязат от автобусите. От тогава за мигрантите в убежище се превърна гората край изгорелия лагер. На малки групи обитават изоставени къщи или полусрутени сгради от войната. Нямат възможност редовно да получават храна или медицинска помощ. Повечето мигранти са от Афганистан и Пакистан. Казвам се Али. На 16 съм. 5-6 месеца спя в автобус. Сега живея много зле. Тук няма кой да се грижи за нас. Въобще не е безопасно. Тук нямаме нищо. Ето, може да видите къде спим. Толкова е мръсно. Най-големият проблем тук е да се изкъпеш. Не да се изкъпеш с топла вода, а просто да се изкъпеш. Няма вода и за готвене. Трябва да носим от джунглата. Така бежанците наричат близката гора. В нея се намира единствения източник на вода. Отивам да се изкъпя на извора, на около 4 км от тук. Да, тук няма вода, няма ток, няма къде да спим. Няколко пъти обяснявах какво се случва. Изслушваха ме, но нищо не се промени. Искам да помоля, ако някой може да направи нещо за нас, моля, помогнете ни. Посланниците от Евросъюза в Босна проведоха спешна среща с босненския вътрешен министър. Германия е категорична, че в случай не може да се прилага формулата бежанците да бъдат приети от другите европейски страни. От 2018 Босна получи от Европейския съюз 85,5 милиона евро за разрешаване на мигрантската криза. С това предаването ни завършва, но можете да бъдете с нас по всяко време в социалните мрежи. Довиждане и останете с Мариана Векилска и България в 60 минути.